Оцета на лично решение на номер 24. Мартин Маринов, първо за състезателя и първо отбор. Първо за състезателя, трето отбор.
Olha,
състезателя. И първи отбор.
Отсъдене за 24 секунди нападение. Резултатът не е променен. Thank you.
Бенгала, стига че не бъде, че не знам. Сава Марка. Сава Марка.
и второ отбора. Oh, bravo, Vicente!
Thank you.
защото на номер 5 Никола Гепов сега с номер 14 Кръсти за гостите. Две минути до края на третата част.
Ha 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 ha!
Yeah.
и четвърто отбор. Наказателния удар, 71-81. Thank you.
Thank you.
Една тройка и веднага ще ни хвърлят за бъдето. Ето, виж!